I will make it lower, Make it higher, get slower. make it. So I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. I wanna be next to you. Здравей, знаеш ли, когато те погледна, виждам целия си свят. Не искам нищо друго, освен да си щастлива. Толкова съм влюбен в теб. Ти си всичко, което някога съм искал, като сбъдната мечта, моята сродна душа, моята друга половинка. Ти ме допълваш. Нямаш си идея какво ми причиняваш. Искам само да те обичам, както никой друг не те е обичал. Да, обсебен съм от теб. Искам да се слея с теб и да станем едно. Не съм обсебен само от теб, а от всичко свързано с теб и най-вече от твоето щастие. Виждаш ли, знам нещо или по-скоро някой те е наранил преди. И това е добре. Не е нужно да говориш за това с мен. Виждам го. Имам шесто чувство за тези неща. Просто съм такъв. И нека ти кажа, няма срам в тази болка. Не бива да се разстройваш, че си била наранена, защото аз съм тук, за да сложа край на тази болка. Винаги ще се грижа за теб. Ще ти помагам, ще те прегръщам, ще те утешавам. Без значение какво ни подхвърля светът. Какво ти подхвърля? Аз ще бъда до теб. Искам да държа цялата злоба и лоши неща на този свят далеч от някой толкова специален и съвършен като теб. Смятам това за мое призвание. Не е било просто случайност, че сме се срещнали. Изпратен съм, за да те направя щастлива. Когато ти си щастлива, аз съм щастлив. Моето щастие зависи от твоето. Каквото и да се случи, няма да се откажа от теб. Ще се погрижа всичко да е наред отново. Давам ти думата си. Заслужаваш щастие и аз съм решен да го постигна. Ще направя всичко на света, за да те видя да се усмихваш, да видя очите ти да блестят и да знам, че се чувстваш прекрасно. И знаеш ли какво? Знам, че и ти чувстваш същото към мен. Искаш да съм щастлив. Толкова си влюбена в мен. Искаш да ме обичаш, както никой друг не ме е обичал. Да, и ти си обсебена от мен. Искаш да се слееш с мен и да станем едно. Обсебена си от моето щастие, както аз съм от твоето. Винаги ще се грижиш за мен, ще ме прегръщаш, ще ме утешаваш. Когато аз съм щастлив,